Най-добър дизайнер бранд в категория Алтернативна мода, Авангардна мода за 2021. Ще кажа обаче кой така? Е в Авангардна мода и така, така внимание, това е Луда Концепт. Добър вечер. Много от вас, които ме познават, знаят, че не обичам празните приказки. Затова ще остава нещата, които правиме, да говорят сами за нас. Благодаря. Честита награда за Авангардна мода. Очаквате ли, че толкова много хора ще гласуват за вас? По принцип да, като зная всъщност какви неща правим, очаквах да гласувам. Аз не знаех също, че сме включени в гласуване. Разбрах съвсем наскоро. Впоследствие всъщност ми беше сервирано малко така изненадващо. За мен не е нещо изненадващо, защото аз съм си провокативен авангард, винаги съм бил и винаги съм бил различен и съм правил неща, които са били. Видно и около мен, къде можем да намерим тези страхотни и интересни дрехи? Смятам да твърда, че имам един от най-хубавите магазини в държавата и той се намира на булевард Витоша 170. Вече 6-та година го стопанисвам сполучливо. От 2 години, може би, сега с конкретика не мога да кажа, правиме и нашата марка, която я развиваме доста успешно. Нещата, които правиме, може да ги намерите в сайта, може да дойдете и на место да ги видите, да си прецените сами всъщност защо сме луда. Добре, благодаря много. Бъдете все по-луди, все повече хора да гласуват за вас, да носят вашите дрехи и ви пожелаваме наистина да се насладите все пак на това светско събитие, въпреки че не харесвате светските събития. Благодаря за което. И аз благодаря.